Здравейте, в днешното видео ще ви кажа топ 4 вида майки. Това ще бъде видеото. Нещо като скетч ще бъде. Започваме с първия тип – строгата майка. Иване, ела тука, бе! Ела тука при мен. Докато си под моя покрив ще ме слушаш, момченце. Като кажа, че няма да излизаш, защото има грип и трябва да си стоим вкъщи, ти ще ми излизаш и ще ми ходиш по молове. Откъде на къде? А? Откъде на къде? Колко пъти трябва да ти кажа, че няма да излизаш? Грипа в момента е много опасен. Върлува страшен грип. Ти ще ми ходиш по молове. Откъде на къде? Няма да се разберем така. Прекаляваш, Иване. Просто прекаляваш. Втория вид е грижовната майка. Здравей, Иване, прибрали се от училище? Обядва ли? Моля те, сложи си яки, докато си в мола. Не ми ходи така, разголен. Моля те, с този къс ръкав само ще замръзнеш. Добре, Иване, пускам те до мола, но искам да си сложиш яки. И да бъдеш с маска в мола, защото грипа е страшен. Успокой се, пускам те, миличък. Айде. Тръгвай. Третия вид майка е майка, която все бърза. Иване, хайде! Ще изпуснем полета! Не се движи като муха без глава. Не се движи супер бавно. Тръгваме, хайде! Ще закъснем, ще изпуснем полета. За Франция. Хайде! Няма да ни чакат нас. Последни. Хайде, тръгваме, моля те. Защо се бавиш? Като кажа, че тръгваме, тръгваме. Прекаляваш? Хайде! Стига си се движил толкова бавно. Защо се движиш толкова бавно? Отговори ми. Ако изпуснем полета, какво правим? Аз искам да отида до Франция. Екскурзовода ни чака на летището. Хайде, няма да се бавиш. Тръгвай! И четвъртия вид майки е майка, която заплашва сина си. Иване, ела тук. Ела тук. Ела тук, Иване, не ми се прави на много интересен. Ела тук при мен. Ти защо ми открадна 100 лева от портмонето? От дамската чанта, където ми е портмонето? Даже и портмонето си ми откраднал. Къде ги остави? Защо си ги хвърлил?
Портмонето с 100 лева ти си ги хвърлил в кофата. Аз си видях портмонето в кофата за буклук. Как не те е срам да крадеш от мен и да хвърляш? Ще кажа на баща ти. Иване, прекаляваш. За втори път те хващам да крадеш от мен. Виж. Ей, сега ще ти отворя чантата да видиш, че е празна. Погледни. Само един химикал има. И едно късметче. Как не те е сам да крадеш от мен? Само да се пребере баща ти, сега ще му кажа, че си откраднал 100 лева от мен. И портмонето ми е в кофата. 100 лева ми бяха вътре в портмонето, ти си ги изхвърлил в кофата. Какво е това нещо? Защо крадеш от майка си? Иване, как не те е срам, бе, момче? Голямо момче си. 12 клас си, ами крадеш от портмонето. И ми ровиш в чантата. Откъде на къде ти крадец ли ще ставаш? Легло! Отивай си в стаята и си почвай да си пишеш домашната, аз сега ще се обада на баща ти. Няма какво да го чакам да се прибира от работа. Сега ще му звънна и ще му кажа, че си откраднал пари от мен и портмонето ми е в кофата за буклук. Как не те е срам? Не ми се смей, момче. Отивай си в стаята и почвай да пишеш домашно. Легло такъв. Крадец такъв. Ще краде от мен. Искаш да звъна на полицията ли? Какво да им кажа? Моят син става крадец. Моят син е престъпник. Така ли? Това ли да му кажа? Не ми се смей. Отивай си в стаята и почвай да пишеш домашна. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Това е за днес. За тази вечер видеото. Ще се видим в събота, когато ще ви кажа какъв ще бъде моя план, защото обмислям, понеже сега съм студентка, обмислям след двете ми магистратури. Едната магистратура ще бъде отново тук в Пловдив. Следващата, т.е. втората магистратура ще бъде в София. Дистанционно обучение, нали? Пак ще си е в Пловдив, но за някои изпити могат да ме викат в София, нали? В УНСС ще уча, естествено. Менеджмент в туризма искам да уча. Ще ви разкажа какъв ще бъде моят план, защото за бъдещата ми работа обмислям да си създам мое собствено турско кафене. Това ще бъде моето бъдеще, моята работа. И в събота именно това ще говоря. Това ще бъде видеото. Ще разкажа малко повече, нали, за организацията на бъдещето ми кафене, как си го представям, интериора как си го представям, колко маси ще има. Естествено, искам да има помещението, нали, за моето бъдеще кафене. Малък двор. Но това ще го обсъждаме в събота. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Абонирайте се за канала и оставете, моля ви, по един лайк. Чао и до събота!